Гледате дискусионно студио, аз съм Стоян Иванов, казвам здравейте на моя гост Михаил Кръстев, икономист, член на съвета по икономически и публични политики. Здравейте. И така, господин Кръстев, чета ваши публикации от последните дни и седмици и винаги съм искал. А вие сте бил? Той, който е чел. Този, който ги е чел, да. Мисля, че още един имаш. Може. Да. Възможно е. Направи впечатление една ваша публикация във връзка с тъй наречената средна класа в България. Многото спорове, които после тя предизвика като отзиви. Ма що е то средна класа? Има ли средна класа? Ма ви това България средна класа ли го наричате? Но във вашата публикация извода беше, че данните показват, че уж българският народ като цяло забогатява. В същото време обаче средната класа като цяло изчезва. Има една прослойка от нея, която като че ли забогатява по-бързо, но другите тези средните нива на средната класа и по-низките започват да изчезват. И сега започвам с въпросите. В български условия, що е то средна класа? Средната класа е термин, който се използва във всички краища по света, но означава различни неща, тъй като средната класа е базирана на разходните, на разходите, които едно домакинство и един човек има. И съответно разходите в различните краища на света са различни. Тоест, за средна класа в Съединените американски щати, ти трябва освен да имаш работа, евентуално и в най-добрия случай собствено жилище, но все пак да успяваш да спестяваш така, че да осигуриш образованието на своите деца, което, както знаем, в Америка струва много повече пари, отколкото в България, отколкото и в Европа. Съответно, средна класа в Китай или в Австралия ще е значи нещо съвсем различно, в Русия също. В България средна класа означава да можеш, освен да имаш собствено жилище или да изплащаш такова, да можеш да подсигуряваш всички свои необходимости по отношение на сметки, закупуване на стоки от първа необходимост и не само от първа необходимост, да си позволяваш почивки и да успяваш да спестяваш. В тази очертана парадигма на средната класа в България, тя е нормално да намалява, тъй като имаме голям проблем с регионалното изоставане. България се движи на две скорости, Европа може и да не се задвижи на две скорости, но България се движи от много време на две скорости, продължава все повече едната скорост да изпреварва другата. Едната е скоростта на София, към нея се опитват да се присламчат няколко големи областни града, най-вече Пловдив, Бургас до някъде Варна, Стара Загора. И останалата част от България обаче се движи на съвсем различна скорост. И ако средната класа в тези други области, които са като територия много по-голями, но като население не чак толкова, преди години е могла да си позволи собствено жилище или изплащането на такова, почивки, покупки на стоки от първа и не само необходимост, изучаването на своите наследници, на своите деца, вече голяма част от тази средна класа, която е на регионално равнище, започва да изчезва. Просто защото живота поскъпва, а тези области започват да изостават значително от София. С какъв тип занятия, нарочно не казвам професии, занятия свързваме средната класа в България? Сега някой може би ще кажат, това е типично и за щатите, да кажем, и за Европа. За болекарите би трябвало да са, нали, в своята маса, да кажем. Адвокатите, ама в България има толкова много адвокати, че някои от тях са висша класа, повечето са средна, така. А кои други? IT специалисти, добре платени, дребен бизнес и какво още? Представители на тези професии биха могли да бъдат както средна класа, така над средна класа, водещи се за богати, така естествено те биха могли да бъдат и в остарелия термин работническа класа, по-скоро работещи бедни, както се използва напоследък от различни институции. Тоест, това, че си представител на една професия, не означава задължително, че ти си в горната или в
долната или в средната стойност на заплатите в нея. По-скоро става въпрос за доходи. И доходите в, ако погледнем официалната статистика, доходите в много области в България изостават значително доходите в София. Тоест, ние, но живота поскъпва. София изпреварва поскъпването на живота като растеж на доходи. Голяма част от областите в България обаче изостават от тази скорост, от поскъпването на живота като растеж на доходи. И съответно средната класа в България, тази, която може да си позволява изброените от мен неща, започва да се свива. Поне в тези области. Естествено, създава се нова, дори над средна класа в София, която действително разполага с повече средства. Действително, ако погледнем какви са статистиките по отношение на както на депозитите в банковата система, така и кредитирането, което също зависи от доходите на хората, ние виждаме растеж. Но това не означава, че в голяма част от България няма свиване на тази средна класа. И другото, което е важно да се каже, че рекордната инфлация, която наблюдавахме през 2022 и 2023 година, до голяма степен, не изцяло, но до голяма степен предизвикана от недалновидните политики на публично ниво тук, предизвика изчезване на спестяванията на хората. Те не го усещат, никой не им ги е взел, но тяхната покупателна способност вече е много по-ниска. Ако вие сте имали, давам го често примера, хората се възмущават от сумата, която давам 100 000, но да вземем 10 000 или 1000 лева в банковата си сметка. И не, тяхната покупателна способност е била 100 000, 10 000 или 1000 лева. В случая след инфлацията, която ефективно беше над 30%, вие вече не разполагате покупателно с 100 000, 10 000 или 1000 лева, разполагате с 70 000, 7 000 или 700 лева. И увеличението на вашите доходи, което действително се случи по време на COVID-инфлацията, имаше повишение на доходите в голяма част от бизнесите в България, но те не могат да наваксат на спестявания, които хората са генерирали в продължение на години и на десетки години. Тоест, ние не можем да говорим за наваксване, защото просто голяма част от тези спестявания, един значителен процент от спестяванията на българите са се изпарили. Това беше те наречения COVID данък, инфлационен данък, който платихме. Тогава какво излиза, че говорим за масата от те наречената средна класа, голяма част от нея, тя дори да са и се повишили сега доходите през тези години, защото на част от нея не са се повишили. Собственици, примерно, на дребен бизнес такъв, някои от тях всъщност дори им спаднаха доходите, а на други са повишили. Да. Но ако те, такива хора, можеха да спестят 100 хиляди, можеха и 200 хиляди, те възнамерявали вероятно да инвестират нещо, да купят, дали недвижим имот, дали допълнително за бизнеса, още едно магазинче да отворят, няма значение. Тази инфлация обаче всъщност им е изяла на практика дохода. Тоест те сега са по-зле, въпреки че може би имат по-висок доход номинално. По-висок доход, но аз пак казвам, когато имаме толкова висока инфлация, тя на практика се отразява не на доходите ни, тъй като естествено, за да продължи да функционира икономиката, започва едно гонене с инфлацията. Доходите растат, инфлацията расте. И съответно се получава малко или много процес успява да се стабилизира. Доходите горе-долу гонат инфлацията, така обикновено, когато имаме висока инфлация. Но спестяванията няма как ние, особено спестявания, които са в депозити, знаем за рекордното ниво на депозитите в българската банкова система, тези депозити бяха на нулева или отрицателна лихва, т.е. те нямат никаква доходност, те нямат никакъв инструмент за борба с тази инфлация и за обесценяването им на практика. Добре, но сега инфлацията спадна. В същото време, аз пак цитирам ваши изказвания и ваши публикации, бюджетите, които се правят, и то не само този сегашния, който действа, и следващия, който очакваме да се подготвим покрай тези избори, кой знае кога, но и предишния, и по-предишния, винаги са с един сериозен дефицит. Вие правите връзка между продените бюджети и нивото на бедност. Каква е тая връзка? Една корекция ще си позволя.
растежа на инфлацията спада. Тоест, нивото на растеж на инфлацията спада. Да, да, да. Самата да. Инфлация не спада, не сме в процес на дефлация и тези пари, за които говорим, които са се обесценили, може те най-вероятно да... никога повече няма да възвърнат покупателната способност, която са имали. За да стигне до такъв момент, трябва да минем през много тежка дефлация, която пък означава наистина уничтожаване на икономиката. Разбираме, но може ли да поспорим чисто като ниво на изказ? Изразът инфлацията спада означава, че не че няма инфлация, да. А че тя е по-малка, т.е. по-малък да. Процент, расте с по-малък процент, точно а не означава, че има дефлация. При много, висока, да. При много високата база, която имаме и действително... Разбрахме се да не объркваме зрителите. Точно така, така е, да. Имам предвид, че този процес е необратим. Това исках да изтъкна. Процеса на обесценяване на техните пари е необратим. От тук нататък няма да се стигне до възстановяване на покупателната способност. По отношение на другия ви въпрос, за това дали изгрешените бюджети, ако добре ви разбрах, дали изгрешените бюджети се отразяват на тези процеси. Ами, отразяват се, защото ние, когато имаме грешна финансова рамка, оттам нататък няма как ние да очакваме, че публичните финанси са в ред. Защото те са сгрешени от 2022 година, бяха сгрешени фатално първи път. След това това се екстраполира през 23-та, 24-та. Най-вероятно очаквам, че ще се случи 25-та година. Поради проста причина, че разходите са високи, приходите не стигат. Приходите не стигат и съответно в бюджетната рамка, за да може да се оправдае въпросният дефицит от 3%, да не го надхвърляме и за да може да не се режат социални разходи, да не се режат тези разходи, които са обещани, защото това ще има политическа вреда, ние трябва поне на книга да сме записали приходи, които да успяват да оправдават тази финансова рамка. Само, че на книга вече 3 години ги бъркаме приходите и те не се изпълняват, няма да продължат да се изпълняват. Това естествено води до дупка в бюджета, съответно. Тя се запълва или с традиционното... Да. То дори не е рязане вече, то е сечене на тъй наречените капиталови програми, т.е. пари за инвестиции няма. Тези пари, които са предвидени за инвестиции, не се осъществяват. А естествено емитиране на дълг, което да, сега пазарите започнаха малко да се успокоят и съответно можем да го направим по-добре. През двете години, трите години на COVID, не можехме да го направим, беше катастрофален дълга, който поехме тогава на много висок процент. Сега можем да го правим, но в крайна сметка увеличаването на дълг за социални разходи, а не за инвестиция, е възможно най-лошата инвестиция, която бихме могли да направим. Тъй като социалните разходи, те са като този процес на инфлацията. Те от само себе си няма да спрат. Статистиката показва, или поне така се твърди, чето някакви изявления на синдикатите, но около 1 милион души в България под нивото на... Тоест, на бедност. На бедност, да. Тоест, да. Хора, които откровено са бедни дори за български условия. Аз подозирам, без да съм задълбавал в тези изследвания, че една голяма част от тях са пенсионери. Не само. Трябва да бъдем обективни и да кажем, че подобни статистики могат да бъдат изтъквани в рамките на един дебат, в рамките на политически аргументи, но не върши много работа. Тъй като ние не знаем от въпросите хора, които цитират синдикатите в тяхната статистика, какъв брой са самоосигуряващите лица, които се осигуряват на по-ниски възнаграждения, те имат такова право, както по договор за управление и контрол, така и по принцип биха могли в трудовите договори да запишат каквато желаят сума, а да набавят своите приходи от собственици бизнеси под формата на дивиденти. Добре, една част сигурно са такива, но вероятно по-голямата не са. Всъщност има много голям брой самоосигуряващи се лица. Затова е голям проблем повишаването на минималната работна заплата с такива темпове, защото наистина се стига до един момент, в който ние не знаем на кого вредим. Дали не вредим на хората, които се опитват да развиват собствен бизнес и просто искат да плащат по-ниски осигуровки, да набавят парици по друг начин. Те плащат своята цена, те знаят, че това е цената на по-ниски пенсии. Това не води ли до друг ефект обаче? По-ниски вноски, по-малко пари в пенсионното, социалното осигуряване и здравното включително. Оттам нататък пък все по-голяма част от тези фондове се пълнят от вашите и моите данъци, защото вие пенсионер скоро няма да станете, ама аз вече съм на годинки. Вижте, бюджета на Националния... Затворен кръг. Не, бюджета на Националния осигурителен институт се набавя най-вече от централния бюджет.
Това трябва да бъде ясно. И над 50% е вече, 50 и няколко. Точно така. При положение, че става въпрос за над 10 милиона лева дотация от централния бюджет, ние разчитаме на хората, които развиват бизнес. 10 милиарда. Над 10 милиарда лева. Милиона казах за тази. Възможно е да. Разчитаме на хората, които развиват бизнес. Разчитаме на едрия, на малките и средни предприятия, на микропредприятията, защото те са хората, които генерират стойност, те пълнат бюджета, те пълнат хазната и благодарение на това пълнене успяваме да вземем пари, за да дадем на пенсионерите тези 10 милиарда лева в бюджета на НОИ. А по отношение на статистиката, аз видях и друга статистика, че 700 хиляди души изведена, че 700 хиляди души зависят от социалните плащания и ще получават социални плащания по-високи на базата на увеличението на тази линия на бедността. Не трябва да работим в тази насока. Това е спор, който е безсмислен. Насоката на нашите усилия трябва да бъде съвсем различна. Тя трябва да бъде все по-малко хора да зависят от социалните плащания, свързани с линията на бедността. Все по-малко хора да се интересуват каква е линията на бедността. Естествено, винаги ще има уязвими групи, на които трябва да се помага. Но трябва да се работи в насока. Все по-малко хора да зависят от... По-малко като с инвалидните пенсии става. Ами включително инвалидните пенсии зависят от линията на бедността. Да, но... А ние знаем колко са инвалидните пенсии в България. Примерна цифра казвам. Число. 300 хиляди, примерно. Реално, наистина с инвалидизиране, които могат частично изгубили и напълно изгубили трудоспособност. Ние обаче не можем да си позволим да им даваме достатъчно добра помощ, защото покрай тях има още едни 600 хиляди, които не са, но с фалшиви инвалидни талкове. Това е проблем от повече от 10 години. Тук е въпросът вече на органите, които трябва да правят тази проверка, това сито да се справят с работата си. Но това, което аз казвам е, трябва да се работи за подкрепа на бизнеса, трябва да се работи за подкрепа на реалната икономика, защото нито едно решение административно взето, независимо дали е в рамките на Национален съвет за тристранно сътрудничество или на някоя друга институция, не може да предопредели просперитета на българските граждани. Това може да се случи само при една реално развиваща се икономика, ниска данъчна и административна тежест, прогнозируемост, включително и политическа такава. Все по-малко да виждаме новини за това, че инвеститори напускат България, все повече да виждаме новини за това, че те идват в България и по този начин ще има пари достатъчно както за уязвимите групи, така и за пенсионерите, така и за всички останали. Няма иначе откъде да се намерят тези пари. Държавата не генерира стойност, тя преразпределя стойност. Не сте кандидат за народен представител, нали? Няма и да бъда. Не, аз да попитам, понеже прозвуча като... Точно за действие в обратното на всичко, което народните представители говорят. Аз някои от тях и така говорят, само че правят друго после. Да, предполагам. Последен въпрос. И сега, в крайна сметка, колко милиарда от тъй наречените европейски пари ще изгубим? Това е прословутия план за възстановяване и устойчивост. Ама ние май, освен него, не можем и по европейските програми да си вземем парите. Огромен е проблем. Огромен е проблема по отношение на плана за възстановяване и устойчивост. Към момента вече ние нямаме техническо време и техническа възможност да усвоим 2 милиарда лева, над 2 милиарда лева плащания по въпросния план. Тоест, ако тук нататък ние се амбицираме и започнем да работим по всичко обещано, тъй като плана е наш, ние сме написали план, който трябва ние да изпълним. Ние не го изпълняваме. От там нататък защо ние нямаме... Защо се натресахме в този план изискване, които деца вика, Европата не ги е искала? Ние сме си преценили. Защо? Кой може да хване къде е на линията на мисълта на въпросните политици, които от 2019 година, последния кабинет на ГЕРБ започна да пише този план, до 2022 година мисля, че се довърши плана и мина през ръцете на толкова хора, че честно казано, никой не може да каже къде сме се натресли и защо сме се натресли. А по отношение, но аз не очаквам, че ние ще успеем да усвоим повече от 50% от въпросния план, дори да имаме стабилност от тук нататък, тъй като част от записаните реформи, това не е план за възстановяване и устойчивост, това е план реформи, пари срещу реформи. Част от записаните реформи нямат политически и обществен консенсус. Съответно, най-вече тези свързани с стълб Зелена България, който е 40% от плана. Тъй, че след като няма такъв консенсус, ние затова виждаме, че не може да приемем
три закона за второто плащане. И някак си звучи нелепо в очите на, на българските граждани, как така не могат да се организират да приемат три закона. Ами те не могат да се организират, защото няма консенсус по въпросите три закона. Толкова имаше, те ще ги приемат в рамките на една седмица. Просто написали сме грешен план, както сме написали грешен бюджет, не може да го изпълним, за разлика от бюджета, обаче където на практика всичко си е при нас, тук се излагаме значително пред европейските ни партньори и пред международните организации. Тъй като съседни наши държави, като Хърватия, като Гърция, например, се справят много добре с усвояването на плана за възстановяване и устойчивост. Знаете, там, обаче, само има... ме интересува дали ще се изложим пред чужденците. Не. Много е важно, тъй като вижте това, което ние имаме като публичен образ, като нормална европейска държава, която би могла да участва в тази голяма игра, наречена Европейски съюз, и да освоява различни ресурси, много зависи от това как ни възприемат. Ако ни възприемат като втора ръка европейци, ние няма да успяваме да имаме достъп до тези ресурси. Ако ни възприемат като държави, като Хърватия, която доста, тя вече е страна, член на еврозоната, член на Шенген, освоява си план за възстановяване на устойчивост. Тя ще бъде интегрирана в тази европейска мрежа и съответно ще има много повече позитиви. Ние очевидно стоим на опашката. Добре. Благодаря ви. Аз щях да си довърша изречението с това, че интересува не този вечната българска приказка, дай да не се изложим пред чуженците, а как сме се организирали работата. И дали тези пари, които ни се полагат, защото те се дават на всички по определен начин. Това са нашите пари. Това не е някой, нали, в смисъл ни подарява и така. Ние сме член на Европейския съюз, деца, вика, ние сме си ги платили. През нас ще мине всичко това. И ние не можем да го направим. Ето това ме интересува. В този смисъл казах. Да, нямаме административен капацитет, както и политически, разбира се, но нямаме и административен капацитет за въпросните, включително и европейски програми. Защо? Защото администрацията бива тормозена политически. Тази администрация, която ние сме създали тук в работа с Европейския съюз от 2007 година насам, независимо от смяната. При всичките недостатъци, но все пак работеща има я. В крайна сметка това са хората, които комуникират, това са хората, които знаят какъв е пътят за осъществяване на тези европейски програми при всички смени на правителство от тогава до сега. Въпреки това тази администрация се беше установила, беше започнала да работи добре. Виждаме обаче, че непрестанният политически тормоз и промени, включително политически експертни в различните министерства, преструктурирания, доведоха до там, че просто българските експерти не са способни в момента да осъществят необходимото, за да усвоим тези пари и пари по европейски програми включително. Сега да ти избори. И имате ли някаква надежда, че можем все пак. И ние, и политиците, малко да ни уври мозъка в главата и да седнат, да се разбере, да кажат, добре, хубаво, ние за това и това ще се ритаме, но дайте поне държавата така малко от малко да се влезе в коловозите. Не съм оптимист. Смятам, че още по-малко хора ще отидат до огните, с оглед на това, което наблюдаваме през последните месеци. И категорично не съм оптимист за това, че положението ще се подобри през следващите месеци. Михаил Кръстев, икономист, член на Съвета за икономически и публични политики, беше мой гост. Благодаря, господин Кръстев.